По време на редовният петъчен парламентарен контрол, народният представител от Обединени патриоти Николай Александров зададе въпрос на министъра на регионалното развитие и благоустройството Николай Нанков. Причината за въпроса бе наближаващият зимен сезон и по-специално каква е степента на готовност, която има Агенция пътна инфраструктура за обезпечение на пътищата от републиканската пътна мрежа. Благодаря ви, госпожо председател, уважаеми господин министър, уважаема госпожо Цачева, здравейте. Както и каза господин Байчев, вие сте достатъчно отзивчив и не само това, господин Нанков, приемате много при сърце нещата си. Поради тази причина, понеже знаем, че наближава зимния сезон, а зимния сезон, особено декември месец покрай празниците, голяма част от населението тръгва на път. В такива условия обаче доста често изпадаме в ситуации, които почват телевизиите ни забълват, как пътищата, видите ли, са непочистени, неподготвени, как едва ли не снега ни изненадал. И снегонавяванията се представят като някакъв феномен, който никъде другаде по света не се случва. Поради тази причина и с оглед на това, че знам, че вие вече сте в такава подготовка, може би сте завършили, моят въпрос към вас е, ще бъдете ли така добър да ни запознаете с каква е степента на готовност, която има към момента АПИ за обезпечение през зимния сезон на пътищата от Националната републиканска инфраструктура. Благодаря ви. От своя страна, министър Николай Нанков посочи, че Агенция пътна инфраструктура е създала необходимата организация за посрещане на зимния сезон. Извършени са проверки по пунктове. Наличността на инертните материали е средно над 60%. 3000 машини ще почистват републиканската пътна мрежа, допълни още той. В своя отговор, министърът на регионалното развитие и благоустройството поясни, че предвиденият ресурс за зимно поддържане е в рамките на 80 милиона лева. В период 18-27 октомври тази година, до края на миналата седмица, т.е. бяха проведени 6 регионални съвещания с участието на представители на Централната администрация на Агенция пътна инфраструктура, областните пътни управления, териториалните структури на МВР, Изпълнителна агенция автомобилна администрация и пътноподдържащите фирми. Виждате какъв и административен капацитет е наличен за качественото извършване и на тази дейност. И добрата координация между всички институции е факт и тя е от основно значение роля за качественото зимно поддържане. На съвещанията бе отчетена готовността на всяка една от тези институции, ангажирана в процеса на осигуряване на нормалната проходимост на републиканската пътна мрежа през зимни условия и безопасността на пътуващите, както и бяха обсъдени въпроси, свързани с координация на действията между страните. С заповед на председателя на управителния съвет на Агенция пътна инфраструктура от 1 ноември тази година се въведе зимното поддържане на републиканската пътна мрежа. Предприемат се необходимите действия за осигуряване на безопасното пътуване на шофьорите по високопланинските пътища и старопланинските проходи, най-вече като Петрохан, Троян, Кърнаре, Шипка, Предела, знаете, в Южна България, участъци в област Смолян. Едно изречение и превършвам. Агенцията получава ежедневно информация от Българска академия на науките за метеорологичните условия и прогнозата за предстоящите валежи, съобразно която предприема нужните превантивни действия. При прогноза за очаквано влошаване на времето в определени области, агенцията публикува информацията на интернет сайта си, предупреждава шофьорите за повишено внимание. За това отново призоваваме българските шофьори да поставят вече зимните си гуми, тези, които не са го направили, тъй като процесът е двустранен. Благодаря ви.